Ето една уникална Kia Sorento. Колата е Rebel изпълнение. За тези, които не знаят, това е възможно най-луксозното, което може да си купите. Колата е в 2018 година и е на 81 000 км. Повтарям, 81 000 реални километри. Закупена от дилър на Kia. Всички прегледи на колата са налични. Водена е до 25-та трети месец на 68 000 км е последното обслужване. Колата се излиза на прегледи, фактури за закупуване с вписани километри. Много хубав цвят. Shadowline Lightning, никел пакет, хубавата джанта с хубави гуми Kumho, може би на 80% са нови, с новия стоп хубавия с строената секция. Колата, мисля, че имаше електрически багажник. Да. Електрически багажник, хубав голям багажник е. Супер семейен автомобил. Погледнете за какъв огромен багажник става въпрос. Панерче оригинално. Пълен комплект. Колата си има всичко. Погледнете тази кола. Петата на крика никога не е ползвана. Никога не е пукала гумата тази кола. Даже никога не е аварирала. Ето ви двете куки. Някога, ако е слагано въже, те се претъркват. Колата няма абсолютно никаква ръжда, колкото мога да покажа на клиенти. Резервна гума имате. Абсолютно никаква ръжда. Аз пуха е снежно бял. Няма никаква ръжда, никакво масло по него. Вътре колата е топ. Казах изпълнение. Започваме от карбоновите елементи с никел. Вентилираната кожа на дупки. Салона е перфектен. Подгряване на задните седалки. Вечер колата свети в червено. Тези букви. Тук е перфектен. Салончето е супер. С надуване или елои надуване. Всичко функционира. Хубав волан. Line Assistant. Оригинални хубави. Гумирани стелки с алуминиевите педали. Разпознаване на пътните знаци. Навигацията си работи перфектно. Подгреви на волана. Подгрев на предни седалки. Bluetooth, автопилот. Всичко е карбон, шито табло. Хладилник. В джапката колата е с панорама, която си функционира перфектно. Вънка прегросява, но ще ви демонстрирам да видите, че всичко е наред с панорамата. Работи прекрасно. Чакаме така да се спре. Всичко си работи по нея перфектно. Музиката си е перфектна. Всичко е тъч. Колата е с камера, с завиващи функции. Парк асистент има отпред и отзад. Постоянно ви показва какво се случва с колата. Ето и тук си един показва. И на навигацията. Екологични режими. Всичко функционира перфектно. Drive Select има спортно каране. Ето и екологично
4x4. Ето прегледите на колата, за тези, които знаят как да ги проверяват. 47 евро е струвала в магазина, Rebel 147 кВт, 200 коня. 6.25 година на 81 000 км. Колата в момента е на 83. Това е сервизната книжка на колата. Водена си е до, макар че вече те са дигитални, 68 325 година в официалния дилър. Ауто Торино си е водена, оттам е закупена колата. При сериозен интерес, като дойдете, ще ви покажа и фактурата на колата. Колата е с ксенон, биксенон, миещи фарове. Всичко си функционира, фаровете са като от магазина, никаква разлика. Като нови са. Оригинален акумулатор от Kia. Перфектна работа на двигателя, казах. Никаква ръжда. Годините на производство на фаровете, всичко си излиза абсолютно навсякъде. Това е по тази кола. Решите, знаете къде да намерите.